Добро утро! Вие сте отново с Красиви отвън и отвътре с мен, Дони Василева. Изключително специален гост имам днес. За пръв път, вече колко време е тези, които да. Следите рубриката, имаме мъжко присъствие. Да, верно. Здрасти, Дони. Много ме е здраво. Здрасти, Краси. Не знам, нуждае ли се изобщо от представене Краси Аврамов. Не знам. Много ми е трудно да повярвам, че някой не знае кой е Краси Аврамов. Един от така най-успешните наши изпълнители. Благодаря. Много, много ти благодаря, Краси, че прие поканата ми. И сега веднага ще кажа защо поканих точно Краси да бъде първия мъж, който ми гостува. Ще се завъртиш от хубавата страна. Не, аз искам да разбира защо. Всъщност. Сега ще ви разкажа. Защото Краси е, не знам дали е в състояние камерата да покаже неговата кожа, но Краси е един от мъжете, на чиято кожа аз винаги съм се възхищавала, защото сме така достатъчно близки и се виждаме често, и той наистина има кожа образец. Да. И... Вече се срамувам, зачервих се. Не, да, не е нужно. Аз няма да говоря за това как пееш, какви песни имаш и така нататък. Това всички го знаят, но Краси, много искам да поканихте, за да те предизвикам да споделиш как се грижиш за кожата си. Ами, значи, аз отделям голямо внимание на кожата си. Тя трябва да бъде... Видно е. Да, тя просто трябва да бъде винаги леко влажна. Никога не оставям да е засъхнала, да е... Дехидратирана. Да. Слагам фактор, когато има слънце навън, лято е, дори зимата пак слагам фактор. Браво, 30, супер. Лятото 50. Да. Разбира се, използвам твоята козметика много често и страшно добре ми действа на кожата. Но ти правя комплимент, просто е така, наистина. Аз не за това съм те показвала, да, ясно, за домашната добри, грижа да за говорим. За домашната грижа. Да. Много рядко правя маски, които ти правиш. Аз ти следа нещата в медийното пространство и наистина майка ми на времето правеше редовно различни маски. Домашни. Всичките нашите майки правиха много маски. Защо? Да. Поради един много простичък факт, на времето нямаше такова разнообразие от козметика, да не кажем почти никаква. И жените наистина вкъщи много се грижаха. Използваха натурални неща. Точно така. И цяко гледам, че тук има кисело мляко. Майка ми какво правеше тя? Тя оставяше киселото мляко извън хладилника или в хладилника да вкисне, да стане, да се развали. Даже понякога хващаше и някакъв мухъл отгоре. Точно така. Тогава киселото мляко беше по-различно. Сега... С други думи, майка ти, знаеш ли какво е правила? Майка ти е правила дълбок пилинг с киселина. Предполагам. Защото, ако сега, нали, дамите отидат в един много скъп салон, козметичен, и поискат пилинг, ще им предложат нещо подобно. Ами, ето го нашето ферментиралото мляко, безценно да, за българското, така, когато тя го оставила да ферментира. Да, кожата и то образува... беше като бебе. Да. Ти ми даваш една идея, аз сега ще проуча специално за действието на ферментиралото мляко и ще предложа една хубава. Но киселото маска. Мляко от сега не се разваля, както беше преди. Защото не е истинско. Защото не е истинско. Тогава за 4 дни киселото мляко се разваляше, на 10-тия ден абсолютно вече беше точно маслено. Аз си спомням като дете, то беше в стъклени бурканчета. Да, така е. Сега обаче аз ще ти покажа една масчица, която добре съм приготвила, която е маска за дълбоко почистване. И като човек, който изключително държи мили момичета и момчета, ето ви един пример как и мъжете трябва да се грижат за кожата си, защото извинявайте, но по какво се различава нашата кожа от вашата, нали? По нищо. И ние искаме да сме красиви и вие искате и едно хубаво лице, мъжко и едно хубаво лице дамско предизвиква симпатия и предизвиква специално в мен възхищение. Така че само да добавя, 90% от мъжете, приятели, които имам, никой не признава маски и кремове и след бръснене те само фърлят един афтършейф и излизат. И се изпръхнали като майска роза. И после защо имам бръчки? И те питат защо изглеждаш така. Не, те, когато си лягат, нали, разбира се, на възглавен са всеки е така намачкан целия. Това остава и през деня. Да. Абсолютно няма никак... Нищо не слагат на лицето, не което да го... Не се хидратират, не пият вода, не слагат кремче. Абсолютно. Изборът си е техен, тези това изглеждат по този начин, а ти по този, по който изглеждаш. Сега ще ти покажа масчицата, която съм приготвила за днес и можеш абсолютно смело да си я правиш веднъж седмично. Защото това е
почистваща, дълбоко почистваща маска, която повече от веднъж седмично изобщо не е необходимо да правите. Тя не е от тези поддържащите. За нея ще ви трябва хума. Може да си изберете различна хума обикновено, но според типа кожа е различна и хумата. Нямам чак толкова време, така че прочетете каква хума е полезна за вас. Може да е бяла, може да е червена, може да е жълта. Така, кисело мляко, розова вода и малко сода за хляб. Това е всичко. Сега ще го смесим. Ето го по стандартния начин. Слагаме две лъжички мляко. Ще сложим. Хумата е един от продуктите, в който никога, никога, абсолютно никога не трябва да бъркаме с метал. Никога. Запомнете го, това е абсолютно желязно правило. Хумата се бърка, както и меда, се бърка само с дървена лъжица. В противен случай не е никак препоръчително. Въобще не трябва да го правите. Недопустимо е. Слагаме и малко розова водичка. Аз слагам така, защото вие ще видите накрая рецептата и малко сода. Лъжичка кисело мляко, лъжичка хума. И малко сода. Малко сода, добре, и вода. Сега, колко ще бъде, от кое точно по колко, винаги казвам, много е важно какво мляко ползвате. Ако ползвате малко по-гъсто мляко, това означава, че ще ви трябва по-голямо количество. Ако ползвате по-рядко мляко, съответно, всеки знае как трябва да изглежда. Виждаш как шупва. Да. Ето, това е дълбоко почистваща маска. Хумата е наистина безценна за кожата ни. Винаги, когато имате време и решите, че искате да почистите кожата, направете една маска с хума, никога няма да сбъркате. Ефекта. И тя се оставя по лицето да засъхне? Или... Да, мажеме с четка, както винаги, както обикновено. Виж колко е приятна. Да. Тя е изключителна. Намазваш, оставаш. Много важно нещо още да кажа. Когато правим маски с хума, е много добре да пием една чаша вода, докато стоим с маската, защото хумата изтегля влагата от кожата. Здраве. На здраве. Хумата изтегля влагата от кожата и не е добре в никакъв случай да престоявате много, да не се отплеснете, нали, да гледате Фейсбук или нещо и да изсъхне жестоко хумата, защото след това при свалянето може да нараните кожата. Трябва много внимателно. Когато видите, че изсъхва, вече така няма влага в маската, веднага я сваляте и то много, много внимателно. Това е за нашата маска. Кажи ни нещо сега. Много съм любопитна. Какво ново около теб? Скоро не съм те слушала. Къде ще те слушаме? Значи, освен в София, да ти кажа, в София много рядко имам някакви събития. Се пътувам на някъде в България или извън. Но на 17 март тези, които обичат качествената музика и хубавите песни, могат да присъстват на моя концерт, който е в София Лайф Клуб, 17 март от 19.30. Само ти ще пееш? Само аз ще пея, нещо заедно ново, с бандата на Калин Жечев. Имам много нови песни. Също така съм поканял Радостина Йовкова от Филип Кутев, солистката, която пее с мен. Въобще 2 часа концерт, мисля, че ще бъде много яко. И... Имате дуетна песен, така ли? Имам да разбирам? Дуетна песен, която направихме наскоро, така, една импровизация. А тя не е излязла? Не е излязла още. Ще я чуят наживо сега на 17 март. Могат да си закупят билетите в Eventim, вече са пуснати. Така че заповядайте. Еми, аз със сигурност ще те гледам. А ти си покана, така че... Така че, да, дано да дойдат повече хора и да се насладят на твоите хубави изпълнения. Кажи нещо интересно покрай снимките на последния клип, защото ние не сме се виждали от тогава. И мисля, че имаше някакви интересни случки. Ами, какво, освен тази само песен... Само да попитам, Пароля ли е последната? Да, Пароля е последната песен. Сега пиша втора част на Пароля. Ще има продължение на историята, на видеоисторията, заедно с Велина Озунова, моделката. Но за клипа вече не ми се говори толкова, обаче искам също да кажа, че на 13 септември в Античен театър Пловдив правя един грандиозен концерт. Аз знам за него. Да, който е с Софийска филхармония, с големи световни музиканти на сцената. Да, да. А там ще имаш световни гости, звезди, нали така? Там ще имам световни гост-музиканти, инструменталисти, над 120 души на сцената. Имам Тайко Дръмър Сепонски. Изпълнители. 3 дена ние строим сцената, прави се абсолютна възстановка на театъра.
Работим, вече започнахме последните 3 месеца, работим много яко и тези, само след някой друг месец пускат и билетите за там. Вече имаме продадени 1500 билета, така че са останали само 1500. Какви хубави новини около теб. Да. Ето, виждаш ли колко подходящо време съм те поканила, за да разберат повече хора за това, което предстои, защото това наистина е много хубаво. Моите концерти не са просто концерти. Не идваш просто да слушаш и да си тръгнеш и, нали, е така, да ти остане нещо, да ти остане за малко. Не остава за винаги. Концертите са много силни, а страшно много душа, много емоция. Невероятни аранжименти се правят за симфоничния оркестър и за бандата, която е. Ще запазя някои неща в тайна, но наистина това ви остава за... Аз ще го промотирам още веднъж преди Благодаря, септември. Да. Само да покажем сега, виж. Да, как... шупна, представете си, че това нещо се получава с кожата ви. Тоест, тя прониква, шупва и изважда това, което на нас страхотно. Така или иначе не ни трябва. Мръсотията в кожата ни. Запомняме тая маска и ще запомняш, ти ще си я правиш. Аз въобще няма нужда нито да те предизвиквам, нито да те карам да обещаваш, защото знам, че ти си постоянен, редовен, да дължиш на кожата си. И аз пак казвам, ти се възхищавам на това. Ти си мъжът с кожата за пример за мен и с грижата, която полагаш. Много комплименти. Време за реклама, да. Това е. Хората, хубаво е да се харесваме, да се обичаме и да имаме приятели, на които истински се възхищаваме. Краси, много, много, много благодаря много за това, че беше мой гост. Искам да пожелаем на нашите зрители на първо място да бъдат здрави. Сега ще чуете необходимите продукти за маската. Останете се здраве и гледайте Healthy Weekend. Приготвяме дълбоко почистваща маска за лице. Необходимите продукти са: 1 супена лъжица хума, 1 супена лъжица кисело мляко, 1 чайна лъжица сода за хляб, 1 супена лъжица розова вода.